се казвам Велизар Генчев, диригент съм в Софийската опера и балет от повече от 10 години. Операта за графа Захари на големия български композитор Марин Големинов е създадена по либрето на писателя Павел Спасов, който още през 1957 година създава легендата «Греховната любов» на зографа Захари. Първоначално за един моноспектакъл, игран от Спас Джонев. Павел Спасов написва либрето и по това либрето Големинов създава тази музикална лирична драма, която е една камерна опера в смисъл, че участват малко изпълнители, няма хор. И звуковата реч на Големинов е много изфинена, изпълнена с атмосфера и мелодичност. Много красива звучност, особено в апарата на струнните инструменти. Това не е само драмата на художника, артист, на твореца. Това е и голяма лична драма. И двата плана са преплетени много сръчно и композиционно, без твърди преходи. И това създава един силен емоционален ефект върху публиката. Ние, когато работихме върху тази опера, всъщност от начало, от нула, защото след като е изпълнявана в България, скоро след като е била създадена през 70-те години, след това тя изпада в забвение. И сега, когато я открихме наново, прочитът е друг. Душевността на изпълнителите е друга. Много по-модерна, разбира се, след повече от 40 години. И това за нас беше един интересен път, който ние не сме извървяли още до края.